Харесвам козметика, която ми дава усещането, че някой е мислил за мен. С внимание и с грижа. В ежедневието, разбира се, че използвам грим, но най-вече сценичния грим, който не е много подходящ за кожата и бързо се изтощава, но в крайна сметка това ми е работата, аз съм актриса и затова избора ми за козметика винаги е бил много прецизен, информиран и важен. Не бих си позволила да слагам на лицето ми каквото и да било. Категорично съм против. Ето това е нещо, което обожавам. Мултивитаминен серум за лице, който покрива абсолютно всичките стъпки, които всъщност са нужни на кожата ми, за да бъде подхранена, за да има усещането за свежест. В същото време е много деликатен и нежен. Свързването с кожата е много приятно и ненатоварващо. А ето един вълшебен продукт, който е невероятен. Maru Anti-Age серум. Това вълшебно оранжево нещо, толкова внимателно, толкова прекрасно попива в кожата, наистина изключително нежна, приятна текстура. 3-4 капки са абсолютно достатъчни, за да заблести кожата, да придобие една свежест и в същото време да бъде много подхранена. И измиващата пяна. Това е нещо, с което не бих се разделила. Все едно пухкав облак застава върху лицето ти и толкова хубаво го измива, че след това цялото лице сияе от чистота. Това малко разкошно нещо се казва Eye Perfector. Вътре има прополис и наистина прави магия. Аз лично си слагам и сутрин и вечер около очите. Отново има много нежна и деликатна структура самото кремче и ето тук лекичко около очите нанасям, много бързо попива и след това, разбира се, може да си сложите и допълнителен крем, може от мултивитаминния серум или просто дневен крем на Руми. Използването на всички тези продукти на Руми Cosmetics прави така, че кожата ми да благодари всеки ден.